Протестната готовност на университетите доведе до нова среща на министрите на финансите и образованието с синдикатите и ректорите на университетите. От синдикат Висше образование към КНСБ очакват обещанията да се превърнат в реалност. Тази среща беше доста продуктивна. Първото нещо, което се случи, е съответно потвърждението, че тези финансови средства, тези 39 милиона, които са заложени в бюджета, ще бъдат отпуснати в най-кратък срок. Ще търсим съответно финансови средства, които са необходими за заплатите на непреподавателския състав във висшите държавни училища, за стипендиите на докторантите, както и средства, които са необходими, защото тези 39 милиона, които се отпускат, те не са достатъчни. Въпросните 39 милиона лева са обещани на университетите при промяната на закона за висшето образование през март. В промяната закона за висшето образование от 13 март са средства, които са извън бюджета, който е гласуван за 2024 година. Направихме разчетите съвместно с университетите, но в периода, на който ние отправихме тези подготвени документи на Министерството на финансите, не получихме финансова обосновка. Преди една седмица успяхме да направим и среща с финансовата министърка, на която разбрахме, че всъщност в бюджета няма и нужните средства, свързани с определени икономии, за да могат да бъдат насочени директно тези пари към образованието. Според разчетите на висшите учебни заведения са нужни 184 милиона, за да може всички работещи в сектора да получават достойни възнаграждения. Тези 184 милиона са предвидени за няколко, както е записано в закона за висше образование. Те са предвидени за увеличение на заплатите както на академичния, така и на неакадемичния състав, като това увеличение вече се обвързва от тук нататък с средна брутна работна заплата, изчислена отново от Министерството на финансите, т.е. заплатата в момента на един млад асистент трябва да стигне, трябва да бъде не по-малко от 2516 лева, като ще се увеличат и заплатите на докторантите, на редовните докторанти, които пък са хората, които захранват структурата. Но за да получат нужните средства, от сектора са категорични. Протест ще има. Нашия протест е точно съсредоточен не само върху възнагражденията на работещите в висшето образование, но и срещу финансирането, срещу порочния модел на финансиране на висшите училища към момента. Висшите училища не са само заплати и възнаграждения. Там има наука, там има учебна дейност, там има потребности от развитие на материалната база и това също изисква финансов ресурс. За новините ОНР Мартин Керефейски.